Добре дошли в Амхърст. Казвам се Емили Елизабет Дикинсън. Тук в Амхърст аз съм известна като полусмахнатата дъщеря на Скуайър Едуард Дикинсън. Е, добре, такава съм. Сестра ми Вини обича да казва, че съм склонна да бродя във времето. Така че ще трябва търпеливо да ме следвате, както в блужданията ми из миналото, така и в скоковете ми към бъдещето. Родена съм на 10 декември 1830 година, което значи, че сега съм на... Съседите ми въобще не проумяват, що за човек съм. Нито веднъж не съм напускала земята на баща си. Не съм се отдалечавала от родния си дом. Душата си избира свое общество. После вратата захлопва. Чета ли Шели, Шекспир, Емили Бронте? О, какви часове настъпват, щом те са тук. Тогава изтива тялото и никой огън не може да го стопли. И аз знам, това е поезията. Ако ги чувствам просто физически, ако главата ми се отнесе, аз знам, това е поезията. Ето, единствените начини, по които я разпознавам. Съществуват ли въобще и други начини? Ние можем да си служим със съвсем малко думи. Възможно е да са само няколко, но те трябва да бъдат най-значимите, най-хубавите. Изречената дума е, казват, вече мъртва. А според мен, тя започва да живее от този ден. Някои виждат само физическото значение на една дума, но не и нейното излъчване на светлина, нейното лъчене. Лъчене. Ето една дума, пред която можете да свалите шапка, да видиш лъченето, да видиш вътрешната светлина. Това е гениалност, по-више от поезията. Поетът запалва светлината, а после сам тръгва след нея, а светлините се движат и движат напред. Същностите са от значение. Същностите са определени за безсмъртие. Ако успея да спася едно сърце ранено, аз не напразно съм живяла. Един живот даря ли с облегчение, на топлите му рани хлад разляла, или ако помогна да се прибере в гнездото едничка птица премаляла, аз не напразно съм живяла. На хората им е трудно да повярват, че съм имала съвсем нормално детство. Вместо това те си представят някакъв миниатюрен вариант на това, което съм аз сега. Една мъничка, една няколко сантиметрова Емили, облечена цялата в бяло и по бебешки фъфлеща сентенции и афоризми. И разбира се, тя непременно страни от цялото семейство. Допускам, че и аз имам вина за създаването на тази фалшива представа. В действителност, когато бях 15 годишна, аз бях като всички момичета в Амхърст. Ходех на танци, кикотех се в клас, пусках бръмбари в час, поставях габърчета по чиновете, мъчех се да мина за очарователна красавица. А не стига това, ами исках и другите да повярват същото. Сигурна бях, че когато навърша 17 години, аз ще бъда красавицата на Амхърст. Не се съмнявах, че след мен ще се влачат тълпи от обожатели. А на танците? О, с какво удоволствие щях да наблюдавам как ухажорите ми напрегнато очакват да взема своето последно решение. Нима, това е Джеймс Фрэнсис Билингс? Прощавай, мамо, ще те оставя за минутка. Какви пленителни бакенбарди. Как ги поддържате? Каква прекрасна вечеринка. Да, юли е разкошен месец. Колко са приятни разхладителните напитки. Опитахте ли плодовия кейк? Сама съм го приготвила.
Моя специална рецепта. Не обичате стафиди? А аз обожавам да готвя. Никога не ще ми умръзне да пека кейк и кифлички. И ония малки хлебчета, дето мама казва, че щастливецът, за когото се омъжа. Сестра ми? Да. Сестра ми Вини се чувства добре. Да. Ще й кажа. Татковата къща и градината. Това е моя свят. Тук намирам своите приятели. Хълмовете, залезите, кучето Карло. Не е нужно да пътувам надалеч, за да търся моя рай. Целият го имам тук, около себе си. Към този рай не е нужно да пътувам, защото той е в мен самата. Точно по тази причина пътуването е особено трудно. Изминавам целия път само в сърцето си. Аз обитавам вероятността. По-хубава къща от прозата. С многобройни врати и по-широки прозорци. Тук стаите са като кедри. През листата им не се вижда. И отгоре вечни тавани небето съзижда. Гостите са най-красивите, а работата ми е тая – да разперя тесните си ръце и да прибера рая. Чувате ли камбанния звън? Това са камбаните на църквата. Звънят за погребени. Не знам защо е така, но ми изглежда невероятно, че някога и аз ще престана да живея на земята. Дори и в най-смелия полет на въображението си не мога да видя сцената на моята собствена смърт. Това аз, което се движи и работи, трябва да умре някой ден. Не се страхувам да умра. Смъртта е моя стара приятелка. Познаваме се още от детството ми. Мнозина мои приятели умряха млади и всички те преминаха край нашата къща, носени към гробището. Смъртта дойде в къщата отсреща и това се случи днес. За какво ви разказвах? А да, същия този следобед валя проливен дъжд с гръмотевици. Сякаш беше дошъл страшния съд и тогава спря часовника. Завинаги. Аз така и не свикнах да следя времето по часовник. Татко разказваше, че се опитвал да ме учи, но напрасно. Нищо не съм разбирала. Представете ли си какво е? Никога да не знаеш колко е часа. Добре, че има и звезди. През целия ми живот баща ми нито веднъж не ни е целунал за лека нощ. Знам, че той ни обичаше, ала все пак беше много суров. Едва се усмихваше. Не, наистина татко беше толкова строг и толкова взискателен, непреклонен. Ето защо всеки негов жест на снисходителност ни разоръжаваше напълно. Спомням си унази нощ, когато той откри, че оставам да пиша до 3 часа сутринта. Но татко, мислех, че спиш вече. Не съм забелязала колко е часа. Два? Толкова късно? Но, татко, това е единственото време, когато вкъщи е тихо. Да, знам твоето правило за ранното ставане, но нали нито веднъж не съм закъснявала за сутрешна закуска? Да съм изморена? Не. А да, пишех. Вярно е. Това са стихове, татко. Искаш сега? На глас? Да се направи прерия, е нужна пчела и детелина. Пчела и детелина и една мечта голяма. Дори мечтата само стига, ако пчели и детелини няма.
отмениш общото правило заради мен, за да мога да спя сутрин до по-късно. О, благодаря ти, татко! Ох, моят баща! За първи път се разделихме, когато навърших 16 години и постъпих в девическата семинария. Тази семинария се ръководеше от една жена, дракон, Мери Лайън. Аз обичах мис Лайън, въпреки че тя бе въвела за момичетата много строги правила. Нещастията идваха от това, че нейна главна грижа беше нашето духовно здраве. Никога няма да забравя онази вечер, когато ние, неразкаялите се момичета, бяхме поканени от мис Лайън на събрание в стая Б, тъмницата. Казано ни беше да носим Библията. Добър вечер, мис Лайън. Към тебе се обръщаме, Господи Боже наш, като благ човек любец. Съжалявам, госпожице Лайън, но мене все още не ме е осенил Божествения дух. Искам да бъда добра и да зарадвам родителите си, но не мога да се нарека християнка. Знам, светът е грешен и порочен, но пътеката на дълга не ми изглежда привлекателна. Да, прочела съм Библията, и Стария, и Новия Завет. Преди да я прочета, мислех, че това е една суха и скучна книга. Сега вече знам. Тя е една много забавна книга. Да, забавна. В нашето семейство всички бяха религиозни, освен мене. И всяка сутрин се четеше Отче наш. При тези думи винаги ме побиват студени тръпки. Защо религията е толкова сурова и безмилостна? Защо е толкова потискаща? Защо ни принуждават да се чувстваме виновни? Проповеди, проповеди, проповеди. Само веднъж в живота си съм чула проповед, която да ми хареса. Това беше проповед за безверието. В новия небесен град за Божиите чада, дано не съм посмешище, чудачка без среда. На своята непослушница небесния отец, макар безумна, всякаква, дано даде венец. И в един жарък юлски ден аз реших, ще престана да посещавам църквата завинаги. Когато цялото семейство отиваше на църква, аз не оставах сама. Тук, до мен, заставаше Господ и впиваше взор в моята истинска душа. След тази случка може да се каже, че се простих завинаги с мис Лайън. Татко, връщам се! Оставам вкъщи! Баща ми беше доволен, защото се чувстваше самотен. О, никой не е липсвал на баща ни толкова, колкото аз. Дори и брат ми, Остин. Една Коледа Остин се върна от юридическия факултет
и след това никога повече не напусна Амхърст. От своята стая Остин можеше да гледа в прозорците на Сю. Сюзан Джилбер! Тя беше сгодена по това време за брат ми. Ние наричахме нейната къща Вечно зелената. Двете къщи се свързваха с една пътека, толкова тясна, колкото да минат двама влюбени. Но никой вече не минава по тази пътека. Сю беше единствената, която прозря моята потребност да пиша. Аз нежно обичах Сю, но тя не разбра моята любов. Може би и аз самата не съм разбирала каква любов е това. Винаги бях последователна до крайност във взаимоотношенията си. Понякога любовта ми ставаше тежък товар, плашеше ме. За мен любовта е свят дълг. Ох, опасно е да обичаш така, както аз обичам. Сега онази пътека е обрасла с бурени. Когато разберете, че една пътека не води до никъде, мисля, че е по-добре да я изоставите. Струва ми се, че това е било толкова отдавна. Сякаш по някакъв безкраен път съм се удалечила от времето на нашето детство. Как бих искала да сме деца сега, и за качалката да е отрупана с пълта и шапки, а в антрето чадърите да са наредени на дълга редица. Как станах възрастна? Не зная. Вкъщи останахме само Вини и аз. Как прекарваме вечерите? Вини и аз четем. Тя шие, а аз чета на глас новините и хрониката. Атлантик Мънтли. Априлски брой, 1862 година. Наситете своя стил с живота. Автор Томас Хигинсън. В статията се приканват млади писатели да представят свои творби. Точно това е, което търсих. Кое стихотворение да изпратя? Искам три. А татко? О, татко ще бъде доволен, когато моите стихове ще донесат слава на името Дикинсън. Но писмото до редакцията е много важно. От него Хигинсън трябва да разбере, че аз не съм просто една провинциалистка, която съчинява малки поемки и с тях досажда на редакторите на местния вестник. Не, той трябва да разбере, че имам вдъхновение. Господин Хигинсън, вярвате ли, че сте достатъчно дълбоко ангажиран от прочетеното, за да прецените дали моята поезия е жива? Разумът. Той е така родствен на вдъхновението, че не може да бъде негов съдник. Чувствате ли, че моята поезия диша? Надявам се, ще имате смелост да ми кажете. Завършвам с гореща молба, уважаеми господине. Съобщете ми самата истина. Емили Дикинсън. Не. Е. Дикинсън. А не трябва ли да изпратя повече от три стихотворения? Например, 6 или 10? Какво ли ще каже за това? Пих питие, каквото няма в бисерните бъчви. Подобен алкохол не точат и френските прочути кръчми. Аз от руса съм развратена и въздух смуча вместо вино. Люлея се през дните летни край изби отступено сино. Кръчмарят там, пчели пияни маха от бурето с ракия, и пеперудите се сепват, но още аз ще пия. Доде светци с бели шапки се втурнат горе от небето, да гледат малката пияница как се люлее
из полето. Ах, как обичам това стихотворение! Но е лекомислено. Тогава може би това. Утрините са все по-меки, бузи капината издува, орехите стават кафяви, розата иска да пътува. Кленът е с весело шалче, ливадата с лисича кожа. За да не бъда старомодна, и аз едно бижу ще сложа. Не, никакви стихотворения за тревички и капини. Ако не съм вече жива, щом дойдат уния птички, дай на червеношийката от паметните трохички. Не бих ти благодарила, никой не ще ме пусне, но знай, че съм опитвала с моите гранитни устни. Това ще бъде третото стихотворение. Господин Томас Хигинсън, Атлантик Мънтли, улица Вашингтон, Бостон, Масачузет. Това е писмото ми до света, който не ми е писал. Простите новини от природата с техния нежен смисъл. Не знам за кого е предназначен, не ще му видя ръцете, но от любов към нея, приятели, с лошо не ме съдете.